Между прочим, искам и друго нещо да ви кажа, а именно, че след като он един лицето, което пак казах, си говориш с тименушките преди 5-6 години, каза, че щял да сезира Сметната палата. Супер! Обаче ние сме сезирали преди него и ще ви кажа и ще ви покажа писмо с изходящия номер. От 17.06.2011 година заведено писмо в Народното събрание до Сметната палата по отношение на субсидиите, което е получила партия Атака, и аз ще ви го прочета, защото то е много кратко и между впрочем, както са запознати вече, ние имаме информация, че Сметната палата в момента извършва ревизия на партия Атака. Така, много е кратко, така че ще ви го прочета. Във връзка с възникналите неясноти по отношение на получените от партия Атака субсидии и дарения от 2005 година до днес, както и по отношение на начина на изразходването на тези пари, настояваме да разпоредите проверка на партия Атака и да огласите резултатите от нея. В тази връзка бихме искали да получим отговор на следните въпроси. Първо, вярно ли е, че от 2005 година до момента общата държавна субсидия, получена от Атака, е над 15 милиона лева? И ако не е вярно, то каква е точната сума? Колко пари има по сметката и в касата на партия Атака? Второ, превеждани ли са суми от сметките на партията или давани ли са от касата по лични сметки на лидера или на хора от неговото обкръжение? Има ли трансфери по сметки в чужбина или такива на офшорни фирми и за какви услуги? Трето, колко пари превежда партия Атака на фирмата издател на вестник Атака? Кои са собствениците на тази фирма към момента и кои са били през годините след 2005 година? Не е ли това източване на партийни пари към частни джобове? Четвърто, вярно ли е, че сумата за ремонтите на централата на Атака на Врапче 1 и на фитнес залата в нея, както и на ползваните помещения на площад Славейков, надхвърля 1 милион лева и колко точно е тя? Кой е изпълнителят на ремонтните дейности? И пети последен въпрос. Колко пари е отчетено, че е дал Волен Сидоров на местните структури във връзка с дейността на партията от 2005 година насам? Колко пари са дадени за дейността на народните представители от партия Атака?